В днешния топ 5 ще открием 5 причини да не си върнеш часовника един час назад. Номер 1. Ти си баровец. Нямаш часовник. За теб времето не означава нищо. Нито ти се налага да бързаш за някъде, нито ти се налага да си правиш сметка за някакви срещи. Абе ти си като Ларго Уич. Да, Около теб винаги има хора, които ще ти кажат колко е часа, ако па толкова много си издребнял и те интересува. Добре, айде, хубаво. Макар, че около теб на въпроса колко обикновено ти отговарят с някаква сума в долари, която е над 250 милиона. Винаги. и само да кажеш, и вече знаят какво ще питаш. Да. И даже ти дават готови отговор. Да. На графика Да. с възможните инвестиции за следващите 5 години. В днешния топ 5 причини да не си върнеш часовника един час назад. Номер 2. Значи ти имаш един психологически проблем с връщането. Първо, постоянно те връщаха от детската градина. То беше, не беше въшки, то не беше сополи, то не беше... После те връщаха 2 пъти в 6-ти клас. И, стига де, като публика встани, богат говориш. Чакай малко. После те връщаха 2 пъти в 10-ти. И от тогава не връщаш. Да. Защото връщането те дразни. Нищо не връщаш. Затова тази игра е велика, затова обичам тази игра. Престани. Нито връщаш ресто, Да. нито връщаш пари, нито връщаш билета в тролея, ако някой те помоли да му го продупчиш. Така ти го дай, ти не му го връщаш, разбираш Така ли? ти. Абе, не връщаш като взимаш. Сега излишно е да обясняваме, че не си връщаш и часовник. В днешния топ 5 причини да не си върнеш часовника един час назад. Номер 3. Няма ти малката стрелка на часовника. Какво да връщаш? Откриваме 5 причини да не си върнеш часовника един час назад, както трябва да направите. Номер 4. Час назад, час напред. Все едно. Ти си на 89 години, делникът ти минава при тебе не от час до час, а от сериал до сериал. Преди Разбираш? се виждахте с бай Ставри от Девход, бе. Сещаш ли се? От Девход. Да, бе. От последния Да, вход. да. Ама вече не... Какво? бай Ставри не иска разимат. Стига да си, моде! Ужасен си! Възрастни хора са, бе, Богдана, какво стига? Значи, дай номер 5. Ние да сме живи и здрави да стигнем до 89. В днешния топ 5. Бай Ставри беше на 93. В днешния топ 5. 5 причини да не си върнеш часовника един час назад. Номер 5. Ти винаги си да обратно. Те ще ми кажат на къде да си местим часовника. Те ще ми кажат къде да ми е, наляво или надесно. Ще мина на което си искам. Ще ми кажат те. Така де, винаги си наобратно. Не пипай, не кради. Отпа ще ти вземем. Ще ти крадем. И съвсем естествено този път те довежда до Бобов дол, където Айде! те чака кой? Митю Теляка. И разбира се, че не ти помага да влезеш в правия път, а направо те вкарва в обратния път, щом толкова си го обичаш обратния Като път. искаш толкова много на обратно, те ти са Митю. Така. Welcome to на обратното. От другата страна на барикадата, в днешния топ 5 причини да не си върнеш часовника един час Вече не назад. знаеш на коя китка да си го сложиш това часовниче, на левичката или на десничката. Дан, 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 дан. Такава е играта. Живота е такъв.